Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Happy Wheels, който иска да прави нива за мен, да кръщава картата Shadow YouTube, понеже с това име, както виждате, няма нито една направена карта и по този начин много лесно ще мога да ви намирам. Освен това, утре ви очаква нова интересна поредица, а в петък ще видите отново един малко по-различен и интересен клип. Започваме с първото ниво, Jet Run. Тук ще бъдем утре, но пък умрем. Така. Следва просто нуп. Окей. Уау! Стой, стой! Така, засилвам се и... Amazing! You are the best! Chuck Norris! God of Gods! Oh yeah! Speed challenge. Ще успея да го направя. Хоп! What? Пого файт си не ради. Пише, че е възможно. Това значи, че ще бъде малко трудно. Не знам. Какво държиш този меч, бе? Ху! Оле-ле! Този се опита да му убие. Оя! Чакай, разкарай се. А така. Ху! Направо му откъсна главата. Аз съм истински асасин. Оле-ле! Дали сме мастери на роуп свинга? Сега ще разберем. Така, това е едно доста интересно ниво, където виждате, че всичко става много скоростно и трябва да бъде изключително внимателен. Сега на къде? Така, надолу. А! Не! Ами... О! Хванах се! Чакайте, бе, то нямаше нужда да се хващам. О-о, тук обаче трябва да се хвана. Така, сега сменям на това долното. Чакай! Добре! Хванах се, на тук. Изпуснах го. Ами, дайте да похъртваме малко топки. Така, искам да оцеля What the f. What the f. Време е за бягство от затвора. Така, ако се движа с това темпо, ще избягам на куково лято. Хайде дай газ, а така. Не знам защо от началото се забави. По-бързо, асансьоре. Много си бавен! Ще ме хванат! Бързо! Вече може би ме издирват! Нуждая се от ключ, за да отключа вратата. Трябва да рестартирам нивото, ако съм го забравил. Ами, май го забравих. Демит. О, ето го ключа! Така. Цък! Готово! Хайде надолу! Още от тук отключвам. Рън, да снайпер сър шутинг. Клеле мале, сега ще ме снайперират. А! Чакай! Трябва ми това, за да срежа това. Бум. Излизам. О, полицай! Не ме стреляй! Куршума мина през мен. Къде отивам? Леле! Май прескочих финиша. Чакай малко. Къде се намирам? О, не, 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 ще изпадам от карта. Връщам се. Ще финиширам, макар и без крака. Време е да видим NPC анимации. Така, тук имаме джъмп. Оле-ле, скачваш се, носи с космодиск! Падане! А, все едно Роналдо пада. Едно към едно са. Кил Тръмп! Доналд Тръмп! Ти ще умреш от мен! И аз ще стана следващият президент! Сега ще ви покажа моите умения с джетпак. Така, лекичко, бавно! Абе, не засилвай, бе! Хоп, хоп, про, про, про! И накрая си разбих главата. Започваме състезание с колела. Да видим дали ще стана новият световен шампион. Ами така като гледам, аз си убих опонентите. Леле, пази се, бе, слон такъв. О, направих си рампа. Уху! Пази се, трашмен. И финиш лайн. Прешли в офисът на ужасите. Да видим колко ужасяващ е този офис. Опа, тук лампа не работи. Добре, тази ще си я взема за у нас. Тук някой е умрял. Наскоро е умрял. Убите от... От усмивка! Демит! Помощ! Помощ! Това нещо иска да му бие! Сезам! Отвори се! Сезаме! Хайде! Бързо! А! Сети се да се отвориш. Това нещо се опита да му убие. А! Още умрели хора. Леле. Какъв е този яка сансьор, бе? Задвижвам го с колелото. Как да се кача? Демит!
Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Така, тук имаме една жертва. Имаме още една. Опа, аз я довърших обаче. It tore me off, please help me. Е да, много хубаво ти помогнах. Добре, да те довършим. Така, какво още ни очаква в този офис? Леле, помощ! Накъде да бягам? Накъде да бягам? Нали това не работи? Я да има. Ще тръгне ли сега? О, тръгна. Добре, давай, нагоре, нагоре. Аз съм оцелял. Аз съм лъки. Аз съм уплашен да си представя какво щеше да се случи, ако не работеше. Сега тук нещо ще се случи и няма да работи. А, май оцелях. Уху! Почти всеки път играем Pole Fight, но днес ще играем Bike Fight. Така, ръш! Леле мале, това не ти се получи. Опита се да му биеш. Angry Man, изчезва тук. Какво следва? Чакай. Ще те взема като защита. Хайде. А така. Получава се. Получава се. Yes! Направих си защитен слой. Обаче не мога да го преминя сега пък. Демит. Добре. Време е за засилка. Раз. Два. Три. Хайде ме. Какво направих аз? Не мога да премина през собствената си защита. А така успях. This is Sparta. Леле. Какво стара бе? Къде отиде Спарта? Аз дори не стигнах до финиша и спечелих. Хора, дотук ще приключвам с това видео. Нямаше готини нива за тази седмица и не знам колко време ще стане клипа, но надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите под един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и го речи гахте. Бай-бай!